Чуйте тази красота. За първи път вие да чувате красотата, нали? Уникално е. Това нещо не би го сменил за нищо друго на света. Непосредствена близост с град, плюс природа. Това е най-доброто съчетание, хора. Аеробният стрес от тренировката е 1-0. Аеробно възстановяване. Хайде, че се възстановихме и да продължаваме да действаме.